Здравейте, с още едно видео от канала Може би полезно. Това е едно от поредните видеа във връзка с това как се прави кафето. В канала назад може да видите няколко такива различни кафе машери, кафе автомати и накрая ето това е моят сетъп. Това тук е кафе мелачка, разни аксесуари и кафе машина. Сутринта правенето на кафето започва със следния начин. Включвам кафе машината и слагам ръкохватката ето тук. От тук нататък изчакваме да загрее и да светне ето тази лампичка. Ще ви поговоря докато загрява и малко и за самата кафе машина. Самата лампичка загрява за около 1-2 минути, но за да стане хубаво кафето трябва и ръкохватката ето тук, да загрее достатъчно, така че да ми е трудно да се държа пръста, което става за около 10 минути. Пускам да се загрява. Обикновено, за да не чакам 10 на минути, като светне тази лампа тук, си пускам топла вода, така че да загрее хем чашата, хем и като мине топла вода от тук, да загрее и самата ръкохватка по-бързо. Ето в реално време, докато се говоря, за минута и 20 секунди вече е загряла. Така спирам да говоря, пускам я, да може да чуете и звука. Това е снимано на около 60 см от самата кафе машина. Ето така. Колкото до самата кафе машина, това е Gadget Classic. Доста позната кафе машина от всякакви такива любители, малко по-хоби любители, по-към професионални, полупрофесионални домашни потребители. Защо се харесва Gadget Classic? Защото ръкохватката и най-малкото, поне аз затова я харесах, ръкохватката е професионалния размер 58 мм. Професионален размер на ръкохватката означава, че ще може да се ползва с доста популярните 58. Ето това е на 58. Тампонир, или как се нарича? Тампинг, ама на български не ми идва в момента. Тампер. Тампера на 58. Разни други аксесуари, доста популярни, също на 58. И това означава, че щом са популярни, лесно се намират, лесно се поръчват от разни сайтове и не е нещо специфично, което да се чуете откъде да го поръчате. Чашката е стандартна керамична, ако не се лъжа е от Ikea, обичам в керамични чаши. Топлата вода вече е подгряла и самата чаша. Освен това ползвам ето този дистрибутор, забравям ги как се казват, на времето като ги поръчвах ги знаех, но това се прави, това нещо, има няколко игли, това е един от многото видове, след малко ще ви покажа за какво се ползва. Така, така, ето така и ето така. Това са ми аксесуарите, които ползвам. Момент. И ето този филтър ползвам. Всички тези аксесуари ги ползвам. След малко ще се върнем, след като кафе машината е загряла. Да, доста добре е в момента всъщност. Но за около 5 минути загрява доста добре, доста прилично. Така. Махам си ръкохватката. Тук се чувствате свободно да превъртите, защото аз искам да го направя по този начин, по който реално сутрин си правя кафето. Взимам си предварително смиляно кафе, обикновено смилам за около 1 седмица и предварителното смиляно кафе си го държа в такъв контейнер. Това не е кафето, просто ми е останало старо кафе. За да ми е по-лесно, сега с една ръка не знам как ще го направя, слагам си ето тази фунийка, която обикновено се използва, когато се правят дози.
но честно ви кажа, не ми се занимава и затова се използвам с готовото смляно кафе. За кафе си използвам арабика, слагам 2 от тези мерителни лъжици. Ето така. Долу-горе е с равна. Нали, от едната страна е с връх, от другата страна не е толкова. Но долу-горе това е равното. Една слагам. Слагам и още една. Това ще го сложа на една страна. Тук леко почуквам, колкото да се изравни. И взимам ето тези игли, разпределител, не помня как се казваше. Ще го напиша в описанието, как се казва, за да може да разпредели, виждате, кафето. Ето как го разпределя равномерно и ако има разни бучки вътре, ги разбива. Така, това го махам, ставам го на една страна и си го прибирам, махам и фунийката. И с тампера, сега с една ръка ще ми е малко трудно, но с тампера натискам и леко завъртам. По принцип има такива специални аксесуари, които го разпределят, ето така го въртят, но аз в случая го използвам с тампера. Ще ме извинявате за чуждиците. И след това слагам ето този филтър отгоре. Филтъра аз си го купих най-накрая, но идеята му е да не прегори най-горната част от кафето, след като, нали, се пусне водата. Тя минава от тук и ако го няма филтъра, най-горната част от кафето прегаря и се усеща. Поне аз лично го усещам. Така. Някои хора преди да пуснат, преди да сложат ръкохватката, пускат тук за няколко секунди, за да се махне най-топлата вода под формата на пара. Обаче съм забелязал, че когато се използва този скрин, или как го наричаха, няма нужда от това нещо. Явно си върши работа да предпазва горния слой на кафето. И вече сме готови отблизо и можем да си пуснем кафемашината. Аз си го правя малко по-дълго, спирам кафемашината, изкарвам си самото кафе и мога спокойно да я спра кафемашината. Сега тук, това е чиста арабика, само да кажа, т.е. няма робуста и може да видите каймака за какво става дума. Ето го, каймака си е каймак, не е пяна, а истински каймак. Дори и да сложите захар или някакъв подсладител, каймака си остава. Това е причината, поради която аз се върнах отново на стандартна кафемашина с кафемелачка. Може би ще направя едно видео за кафемелачката, която е малко по-специална. Не е задължително да имате такава вкъщи, но ако ще ползвате кафемашина, която е с такъв тип цетка, само секунда да изчистя. Ето вече е изчистена. Самата цетка, виждате колко финни дупчици има. Това не е така наречената крема диск. Това си е стандартна цетка, която има дупчици много на брой. Всъщност тази не е стандартна, тази беше някаква по-специална. Ето е, с повече дупчици. Тоест на такива цетки не може да сложите обикновено кафе мляно от магазина. Трябва задължително да е или мляно от кафе магазин специализиран на специална настройка, или да си го мелите вкъщи, както аз правя. Това е. Надявам се да не съм ви доскучал с 10-минутно видео. Like, subscribe, share. Ако имате въпроси, задавайте ги, отдолу ще отговарям, когато има възможност. Благодаря.